Привет, хора! Това е втора част на Бабка Гранки. Затвори се! Не можеш. Абе, защо ме затворя в тази смрад тука? Къде е книгата? Добре. Чуя, имаше някаква сигурностна жена тук. What the fuck? What the fuck? Тя беше горе буквално, бе хора, тя беше буквално горе. What the fuck? Че сега се заминава ли? Мислех, че нещо става. Днеска не ми душа. Къде сега? Един път беше тъцула така в планата и седеш. Кой те бе? Кой те бе? Карки. What? Ама е ключът на колата! Йо! Ами хора, оказва се, че няма да мога да отида към мазето. Няма да мога. То тая бабка ми почва да ми пречи на пътя, а пък искам да отключа колата. Да, замина той. Та смрътна къща. Когато си нама светлина и постоянно се бариме и тъс тъпа маса. И чао.